господа. Сега искам да ви кажа, че телевизиите могат до някаква степен да компенсират нашето отчаяние от властта. Защото народа ни е отчаян направо, дами и господа, с основание от простащината, от грубиянщината, от грозотата, от бездушието на нашите министри, депутати, вице-премиери, премиери, през така нареченото лъжедемократично време. Така, да. Биха могли поне филмите, да речем, филмите, да компенсират тая тягостна атмосфера, която насажда нашата власт. Ако тия филми ни приобщават към такива велики теми, като чудотворното въздействие на любовта, красивата саможертва на човека за семейството, за приятелите му, за близките му, ако щете. Ако ни приобщават към романтиката на хората, които са запазили душевната си красота. Така, имаме нужда от такива филми, дами и господа, от такива спектакли, които именно отново ни казват да ни срещат с светли хора, с добри хора, с хора, които някакси да ни дават кураж, да се борят с унинието ни, да се борят с оплахата ни. Обаче, точно обратното. Ние срещаме отвратителни филми. И преди рекламите трябва да ви кажа, гледам всяка вечер, оставете филмите, за тях ще говоря отделно. Има време. Гледам какви хора участват в публицистичните предавания на почти всички телевизии. Мале, какви неприятни лица. Сега, не са длъжни водещите и гостите им да са хубавци. Не е нужно да бъде красавец водещия или да бъде красавица водещия. Но трябва да има позитивно излъчване. Трябва да има чар човека пред камерите. Мале, какви неприятни лица. Мале, какви зли очи. Мале, какви свирепи погледи. Мале, какви общи приказки. Едни и същи. Клишета политически. Приоритети. Онлайн. Дръж ми шапката. Страшна работа. Ужасно излъчване. Едно и също, едни и същи изречения. Никакъв опит житейски нямат, излизат да ми говорят. Разказват опита на другите хора. Защо не се канят видни интелектуалци, които имат зад гърба си и голям творчески опит, но имат богат живот, от който можем да научим нещо интересно, нещо ново. А за филмите ще ви говоря отделно и конкретно и за турските филми, които гледате вие всичките като луди и като ушешавания. Те са пълни буклуци, но затова след рекламите. Драги зрители, продължавам нататък да видим какви филми ни се предлагат и какви филми вие гледате. Вечер, като луд въртя, над 100 телевизионни канала с напразната надежда да гледам един поне приличен филм. Приличен. Не велик, не голям. Трябва да ви кажа, над 75% от филмите са претъпкани с убийци, изроди, психопати, малоумници от качалки. А другите 30% са изпълнени пък с противни, неприятни, отблъскващи ме кухненски подробности. Готвене, бъркане в хладилника, пържене на яйца, търсене на тенджери, велици и лъжици, час по час ходене до тоалетната и така нататък. Над 85% от сценариите са отвратителни. Нищо не се случва. Вие разбирате, че един сценарий може да бъде гледан от широката публика и да бъде харесван, ако в него нещо се случва. Един сценарий, една пиеса са хубави, когато те разказват някаква интересна история. Интересна история на един герой, на двама герои, на едно семейство. Нека да бъде на цял един род. Нищо, никаква интересна история, навързани изкуствени такива, разбирате ли, сцени, даже без връзка с тях непрекъснато. И освен това тапашки, глупави реплики, дълги обяснения за глупости, за очевадности. Сега, понеже и друг път съм ви казал, актьорите на Съединените американски щати за мен са най-големите филмови актьори на света. Те са много ефектни, много атрактивни, имат великолепна дикция, артикулация, красиви гласове, добре изнесени, много са искрени, много са естествени, освен че са атрактивни и с голям замах.
те успяват да смекчат впечатлението малко от лошите сценарии. Но когато сценариите попаднат в ръцете на нашите актьори, то е пълна трагедия. Трябва да ви кажа обаче, че не само актьорите, а и операторите в американските филми са много добри. Отлично работят с камерата, само че нямат мярка с нея. Непрекъснато играят с камерата. Резки смени на лица, резки смени на физиономии, резки смени на мястото на действието, рязко преминаване от ослепителна светлина към такава зловеща, разбирате ли, такава непрогледна тъмнина. И човек като гледа тия непрекъснати смени, това е едно осветление, друго осветление, едно лице, друго лице, едно място, друго място, вече на зрителя му идва до гуша, почва да му се върти свят, заболява го главата и изключва, съответно спира да гледа. Така, отчаивам се, когато сравнявам актьорите от нашите телевизионни сериали с актьорската колегия на Съединените американски щати. Искам да попитам българските актьори, драги сегашни актьори, вие гледате ли американско кино? Гледате ли как играе американската актьорска колегия? Виждате ли, че тия актьори имат отлична телесна техника, че са пластични, че имат бърз рефлекс, че всяка дума и всяка сричка им се чува? Разбирате ли? Че преживяват съдбата на героите си. Не виждате ли вие, български актьори, как седите в две крайности и играете в тия български изключително скучни сериали на трите ефирни телевизии? Или крещите като луди, така, или в същото време непрекъснато се гърчите в някакви пресилени излишни движения, но най-често седите като побити камъни, седите като дървета, като отсечени дървета. Нямате никаква говорна техника, никаква говорна култура. Не се разбира какво приказвате. Никога не гледам дублирани филми от наши актьори, защото искам да има надписи. Не разбирам какво приказват, как са завършили вити с тези актьори, дами и господа. И сега, понеже хубавите филмови образци са много малко, аз разбирам публиката, така, малко са увлекателните филми, затова вече много български зрители, особено възрастите, си падат много по турските сериали и не само това, срещат ме убеждават, че тия турски сериали били много увлекателни и много хубави, дами и господа. Аз знам защо тези турски сериали се харесват на възрастната публика. Защото те са претъпкани с бурни семейни скандали, с такива, ще кажа, едни пиперливи махленски разправии и караници, като на женския пазар. Така, българина обича така клюкарските неща, скандалните неща, така, тия махленски разправи да им надава ухо. И затова толкова много изглежда, обръща внимание на турските сериали. Те са от този тип. И ще ви дам пример. Най-много зрители събира сега една поредица турска, казва се Сега и завинаги. Така, ама хиляди хора я гледат, дами и господа. Хиляди хора. Казват, че те са разтоварвали, докато гледали този филм. Така почивали си след сериозните занимания. Аз не разбирам как може да се разтоварват, когато първо този филм е изключително тъп. Главният герой е един богат простак, така нафукан, наперен, натаралежен, с външност и с облекло, походка и поведение на градски сваляч и на градски тарикат. Той през цялото време, вече в продължение на 50 серии, ама месеци и да не е и година, тероризира две жени. Собствената си съпруга, т.е. майката на своето дете, и любовницата си. Непрекъснато създава скандали между любовницата си и жена си. Така се държи, че да ги скарва. Те двете воюват помежду си, хващат се за косите, кълнат се по най-отвратителния начин. Целият филм направо се друса от ревовете, от крясъците и заплахите на този господин и на други мъже,
но целият филм се друса същевременно от припадъците, от реването, от, ако щете, от хленченето на тия две, разбирате ли, нещастни жени. Как може да се гледа тая простащина? Аз нямам думи, изглежда много хора вече нямат никакъв вкус, дами и господа. Сега ние можем да бъдем, разбира се, така разтоварвани, така зареждани с положителни чувства, особено когато гледаме музикалните и комедийните програми, шоу-програмите. Така, за съжаление, дами и господа, нашите комедийни програми, нашите шоу-програми, те вместо да ни разведряват, да ни изпълват с оптимизъм, да ни изпълват с вяра в живота, те ни потискат. Ами как той е грубиянски, крачмарски, креслив, болен, нездравословен хумор ще те зареди с оптимизъм. А хумора тогава е качествен. Когато ни, разбира се, зарежда с енергия да се борим с отрицателните неща, но когато ни зарежда и с вяра, че ние сме в състояние да победим злото, че сме в състояние да победим лошото. То е обратното. Един фейтунджийски хумор, един касапски хумор, един нездравословен хумор. И освен това, комедиантите, дами и господа, актьорите и актрисите, ама това са крайно необразовани хора. Това са хора също с ниска говорна техника и говорна култура. Не са художествено образовани, те може да са завършили витез, но важното е как са го завършили. Така, сега трябва да ви кажа, че най-дългогодишния, така, но и присвоен отвън формат от това забавното, комедийното направление е Господари на ефира. Така, сега, но създателите на това предаване отдавна, дами и господа, изтощиха и отблъснаха първоначалната си публика, защото усмиват тъпотата по твърде тъп и по твърде еднакъв начин. Непрекъснато, дет се казва, те не изобличават умно, интелигентно словото, с един умен хумор, с иронията, с сарказма, а те изобличават злото, като се гаврят файтунджийски, каруцарски с него. И непрекъснато едно и също. Дупеници, крясъци, блещеници, дърпаници. Един силов хумор, един такъв изкуствен, напомпан хумор, който отдавна вече, извинявайте, просто отдавна вече отблъсва хората. Дойде им до гуша. Освен това, това са актьори, които непрекъснато показват себе си. Едно и също. Именно своето прииграване, своето насилване. Трябва да ви кажа, мога да имам всякакви бележки и препоръки към шоуто на Слави, но най-искрено ви казвам, има само 3 актьори, които безспорно мога да кажа, че са най-добрите комици през новото време, през времето на лъжедемокрацията. Това са 3 актьори от шоуто на Слави Трифонов. Това е, разбира се, Мариан Бачев, това е Иво Сиромахов и особено Красимир Радков. Ами погледнете ги. Не винаги сценариите са ми интересни. Може да ви се виждат и банални, и да има дебелашки шеги и шеги, които не са достатъчно скуси. Проче, обаче тия актьори умеят да обогатят сценария. Тия и 3 актьори, и Сиромахов, и Мариан Бачев, особено Красимир Радков, те не показват себе си. Те разкриват образа на различни герои. И действителни образи на политици известни, образи на актьори известни, образи на певци известни, на спортисти известни. Така, същевременно нарицателни образи. Представят различни човешки светове. Така, не можеш да ги познаеш. Аз, който непрекъснато ги гледам, защото са талантливи хора, викам, мама, това Краси Радков ли е бе, или е Митю Пищова? Разкошно превъплъщение в този образ. Или да кажем великолепното представяне на Филип Киркоров от Иво Сиромахов, както и Мариан Бачев. Това е актьора. Да бъде различен, да не показва себе си, а да показва различното от себе си.
и различни човешки образи, различни човешки светове. Дами и господа, хвърляме един поглед сега на предаването като две капки вода. Сега, първоначално имаше така, участваха по-добри имитатори, имаше някакви така интересни моменти. Сега гледам, голяма част от тия, които участват в това предаване, аз се извинявам, обаче те нямат никакъв усет, никакъв капка разбиране за особеното в певците, които имитират. Просто са слаби имитатори. Освен това, противни мелодии, лоши избрани, неприятни мелодии, изтъркани, известни, които не заслужават внимание. Да не говорим сега тия Рачков и тая Зуека. Аз се възхищавам на тяхната огромна душевна, физическа енергия. Пластични са, енергични са. Обаче много им е груб хумора, бе, брате. Това е хумор, който става, когато сме се напили с бира и сме се прияли с кебабчета в някаква селска кръчма или като лежим на плажа. Ами то е събуване на гащи, ритане, падане, ставане. Айде малко повече вкус, айде малко повече естетика, ако може да има все пак в поведението на тези актьори. Така. Искам да ви кажа, че сега господарите на ефира се опитват така в друга гама да влязат. Видяха, че тяхният напомпан, изкуствен, изключително сивен хумор вече просто отблъсква зрителите, оглушава зрителите. Тия крясъци, тия викове и сега са решили да минат към сериозната критика. И сериозно критикуват частни и обществени пороци, частни и обществени недостатъци. Добре, дами и господа, обаче тая критика на господарите на ефира, аз се извиняваме, много скучна, много банална, много сухарска. В тая критика на господарите няма никакъв хумор, няма нищо смешно. Не е смешно, не е забавно, а е скучно това, което показват. Не ги бива за този жанр, излизат извън границите на жанра на това предаване господарите на ефира, дами и господа. Така че са далече от успехите. Сега напоследък много агресивен става един актьор Малин Кръстев, ма то такова напиране да направи впечатление, такова прииграване, такова блещане, такова хвърляне с главата напред. Така през цялото време. Нямаше да бъде толкова отблъскваш, ако забравя, че той прилича на един възкръснал скелет. Направо прилича нещото изключително слаб. Разбирате ли така, дет се казва крепи се на един косъм, на една честна дума, нали, както обичаме да казваме, и в ироничен план. И такова навтурване, такова блещене, такова ще се пръсне по шевовете си. Ама той бил най-добрият актьор на театъра на младежта сега. Драги зрители, не ме разсмивайте протното. Но как искате, дами и господа, предаването като две капки вода да ви харесва много и да се развива преди всичко, когато то се командари от самозабравилия се богаташ Магърдич Халваджиян. Абе, не стига, че той е така собственика на това предаване. Той е продуцента при всичко на това предаване. Ами го гледам непрекъснато и се подвизава, явява се на сцената като член на жури, ту на Хикс Фактор, ту на като две капки вода, ту непрекъснато прекъсва предаването, идва на сцената. Много обича да се показва, много обича да се натрапва, много обича да се представя като мислител от висока класа. Много обича да се така изобразява като голям познавач на изкуството. Не само това, като велик вдъхновител на качественото изкуство. А човека няма художествено образование и непрекъснато ни залива с грандомански празнословия, дами и господа. Малко по-скромно. Той смята, че неговите като две капки вода, той е формат. И господари на ефира другия. Той смята, че те са олицетворяват яркото изкуство. Това, Магърдич, не е ярко изкуство. Това е разпасено изкуство. Това е изкуство без мярка. Това е изкуство прекалено натрапчево, прекалено напомпано. Без никакво чувство за мярка. В хумора, в сатирата има право да живее хиперболата, преувеличението, но и в преувеличението трябва да има житейска и художествена мярка. Трябва някаква естетика да има.
Помислете малко, господа, за хармонията и за естетиката. И сега, по мое време, заедно с моето предаване, върви Гласът на България. Аз гледам повторението на моя 17-ти канал. Трябва да ви кажа, че като гледам това музикално състезание, Гласът на България, просто хем се ужасявам, хем занемявам. Нямам думи. Гледам членовете на журито. Ще кажа кои са. Това е Камелия певицата, това е Поли Генова, това е Графа и това е музиканта Иван Лечев. Гледам ги как се държат като членове на журито и питам се, нормални хора ли са тия хора или са психиасали хора? Значи, размахват юмруци, блъскат звънеца като луди, крещят, разбираш, ръкомахат на пеещият в момента. В един момент тръгват към него, след като той започва да пее. Почват да го мляскат, почват да го прегръщат до задушаване. Събарят го на земята, търкалят се заедно с нея. Какво стават тези хора, бе? Какви са тия? Това боксов мач ли е? Това мач по борба ли е? По това ли е? Тия хора не виждат ли, че са изцяло не на себе си, бе? Че са изцяло излезли от орбитата на едно културно, на едно естетично поведение като членове на жури. Бъдете ярки, но не бъдете истерични. Това е нетърпимо истерично жури. Сега, а какви са певците? Сега в България има певци колкото искате добри. Няма какво да говорим. Ние сме един талантливо пеещ народ. Всеки втори българин е песнопоец, дето се казва. Но аз искам да ви попитам, дами и господа, харесвате ли всички тия певци, които са в Гласът на България? Между тях има и добри, но като че ли по-голямата част са не певци, а са креслювци. Така. Креслювци, дами и господа. Викачи. Освен това, пеят една и съща музика. Много рядко почуваме българска песен. Верно, младите композитори, според мен, са слаби композитори. Обаче има великолепни хитове на певците от възрастното поколение, които са класика. Обърнете се към най-силната забавна музика. Пейте я нея. Така. Може ли да слушаме през цялото време само американски песни? И всички пеят американски песни от една и съща категория. Силови песни, все в най-високите регистри, все с преспорени ритми. Абе малко минете към тая силова истерична музика, минете повече към лиричната музика, към нежната, към романтичната музика. И тая госпожа Поли Генова, няма ли кой да й каже? Тя през цялото време се друса, като че ли съвсем не е на себе си. Тя не е не е на себе си. Тя е от тия, които тича, като просто забравила себе си, излязла от равновесие, тича към състезателката, да я прегръща, да се хвърля върху нея и така нататък, и така нататък. Такива излишни движения, такива излишни крясъци и прочее. Друса се непрекъснато. Облича се прекалено безвкусно. И най-важното, гледам, наплескала се е цялата с сини гримове до такава степен, че прилича на насинена от бой. Ами нека някой колега не е добросъвестен да й каже, за да може все пак да излезе от това състояние. Тя излезе съвсем загубила реална преценка, реална представа за нещата. Така. Има ли, време ли е вече за реклами?